бутат някакви къщи, но не са къщи, те са някакви бараки. За какво настоявате? Ми за някаква промяна, за да има справедливост. Да има справедливост в България. Ние просто открихме един документ, който 2014 са констатирани 230 къщи незаконни и никакво действие от община, даже се искали да ги узаконяват. Бутани, защо ще им бутат къщи? Те трябва да ги запишат в съвета, да си платят данъци, както ние си плащаме, да си платят тока, да си платят всичко, да ходят на училище, да работят. Възмутени сме от това, което стана, че биха децата ни. И до някъде някой е виновен за това, което стана. Значи те имат чувството, че са без наказани. Ефективни присъди, доживотен затвор и това е.